Здравейте, аз съм Мирела Демирова и дълги години се занимавах с професионален спорт. Днес тук съм на Европейския фестивал по плажни спортове, където съм посланик на спорта. Много съм благодарна, че съм тук, защото тук е страхотно. Всички са в много хубаво настроение, всички са щастливи, че са тук. Това, което искам да кажа като послание е, че спорта е игра, а играйки ние се учим как да общуваме, как да бъдем заедно, как да решаваме конфликти, да растем здрави, с силен ум и висок дух. Здравето е фундаментално човешко право, а няма индивидуално здраве без социално здраве. Когато играем заедно, ние участваме заедно. Искам да пожелая на всички да са много здрави, да продължават да се движат, да намерят много нови приятели и да пожелая на града фестивала да се изгради като една хубава традиция десетилетия напред.